Така. Окей, аз съм ред да играем Call of Duty Modern Warfare 2. Всъщност, ако някой си мисли, че съм си я купил, това е много тъпо, защото съм... Цари купишката. Окей. Ти кой ще стреляш, брат? Къде сте, бе? Да вляза тук! Га! Прекалено съм слаб, да. С цели се да. Само ми влезе, бе! Добре, само ми вляза и ме уби! И ме уби! Почти. Все пак. Само някой ден ми влезе от другата страна, че стана много гадно. Така. Аз трябва да стигна. Толкова ли съм добър, бе? Не! Не. Това е... Чет. Не, наистина, това не е хубаво. Прячься, ты потревожил охрану. Внимание, машина остановилась. Укрытие, они тебя увидели. Откъде? Гай, сериозно ли минавам от тук? Добре, аз така мога да се седа и да ги чакам. Га, сериозно ли мога да минам тук? Къде са били двама? Сериозно ли минавам от тук? Вау, всъщност за тебе ли разбра... Не бях разбрал, че... Гърът и май не ме виждат. Тя не мога да ме пият така вече. Ти не умряли. Добре. Заклещих се на това място. Ама то за здраве, също аз спомням да мине от там. Не, всъщност не мога. Окей, така пред мен има някакъв жив. Ух. Лошо! Сега ако някой ме цепне, съм мъртъв. Лучше не привлекать внимание. Они тебя потеряли. Возвращаются на посты. Берегись. К тебе подходят с разных сторон. Добре, ето тук идват. От ето тук. Сега тук срещу мене. Излиза от там. Неудачно вышло. Они возвращаются на посты. Он мой. Беги, они тебя нашли. Ти в гръб ли ще ми идваш? Зайци! Къде се скрил? Трябва сигурно да имам онова там. Мисля, че забрах се представя. Аз съм Ред Веном от Eagle Race. Чай, че нощно съм свикнал. Тут группа бойцов, 20 с лишним, похоже, идут к тебе. Моля те по-бързо да стигна. Вот и заправочная станция. Ты ее нашел. Иду
Иду к ангару, беги туда же. Сега на къде бе, брат? А, една там, окей. Тихо. Ако нещо не ме пребие след малко. Естествено, че ида. На руски ми е играта, защото ми от Замунда уж имаше мултиплеер. Пък какво стана? Тя беше пълна вода беше тая. Всъщност, като се изтеглих. Не от тук сигурен съм. Не знам откъде. Трябва да ми... тук, окей. 25 метра остават. Ще стигне. То па мой. Аре, кай, че си мой, какво ми се лигавиш, бе? Ама газ, ще си убих моя човек. Сериозно. Това беше доста яко. Ако не го бях видял, че ми пише зелено на него, чай тази го прикривам сам. Он затворя вратата, ако успея. Не мога. Добре, това да горе. Окей, това става сигурно. Окей, в мен е контролера. Виждате, играта е на руски, както казах. Това е някакъв рандом клип. О мага. Сериозно ли? Сериозно ли то трябваше да умре? Бати, жалки си. Качвай се. Роуч, меня заметили. Не дергайся и не стреляй. Не, това не е честно. То как можа да умре, баси, жалки. Роуч, меня заметили. Не дергайся и не стреляй. Ама как го убиха, е? Тия, нали, другите къде са седнали, само тях мога да претрепвам. Роуч, меня заметили. Не дергайся и не стреляй. То не мога ли да го цепна? Мога, ама как да ги убия всичките така? Толкова бързо, това е невъзможно, е. Не, наистина, това е невъзможно да ги убия всичките така. Не дергайся и не стреляй. Добре, как? Как по дяволите трябва да ги... Не, това не е възможно така. Всичко да ги убие веднага. Сам, между другото. Освен ако не скоча и не се самоубия и аз. Как така е? Аре, бе! Мале, много е гадно така. Не мога да го схвана, смисъл. Няма да ми трепете капитана да ви мама. Аре, бе, то мре, бе, защо е? Защо мреш, бе, жалък? Вие ли ще ми трепате капитан? Да, те го убиха вече. Те го убиха тия. Те тия го убиха вече. Окей, как да го направя това сега? Кажете ми някой, ако знае въобще какво се прави тука. И някой само да ми каже. Просто ще ми бъда много благодарен да ми знам. Просто го не трябва да го защита, обаче как? Това нещастник къде си е? Не знам. Наистина не знам какво. Аре, какво ми се гледа? Не, това не е сериозна игра. Просто го натрях фърва бомба и всичките да избягат. Така, най-бързия начин. Аз загубих време, така се почеш окото. Добре, аре, какво стана са, аре? Пак си почесох окото, пак загубих време. Как го убиха, бе? Как го убиха? Искам само някой да ми каже как го убиха по дяволите, защото това е много важно нещо.
Добре, това не е честна игра просто. Това не е честно, наистина много не е честно. А, не, аз в мене си я хвърлих. Не, това беше прецак, ня. И просто е тия кашони, е тук има ни кашони, дева. Добре. Много сте нощсани, мама ви, дева. Просто мраза ги е такива нещастници. Да! Да, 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 да. Да, бе! Не мога да се ходи бързо с гранатата. Да, и как го убиха този нещастник, сега ще го убия. Аз викам, сега ще го убия. Аз викам, сега точно аз ще го убия. Мамицата ти дева, педерас. Що мреш, бе? Що мреш, бе? Що е? Що мреш? Ако още 2-3 пъти не го успея да го направя, просто няма да сме повече на Modern Warfare 2. Значи тия са бати бълъците, нещастни грозни малците дела. Окей. Просто мразя да става така, просто нещо, което не мога да мина и да го правя по 50 милиона пъти. Което не се е случвало естествено, защото тия грозните наркотици, наркомани не могат да играят. Това, че аз не мога да направя, че и те не могат да играят, защото го убият прекалено рано. Тези жалки подобия на хора, просто. Те са някакви такива малумни американски, не знам си какви. Просто това е много тъпо. Ние сме руснаци, естествено, че ние ще умрем. Майка. Твоята малка. Добре, разбрах и как да го спаса. Някой ще ми каже ли? Как по дяволите? О, мага, си имам такова яко ръж. Не. Предполагам, това ще е от мен. Нямам си да ви е харесало. Може би ще трябва да го чакам да подходя. Да. Не, също това не е от мен. О, мага. Гледайте картата. Окей, за сега не го убиват. Леле, пребах съм много жестоко. Окей, сега го схванах. Сега го схванах, трябва да се скрие сигурно тук. Къде е моя са? Окей, трябва да се скрие тук. Няма къде друго. Просто няма къде друго да подявалите да се скрие. Трябва да се скрие тук, естествено. Къде е? Пред нас и... тук има точно пред мене. Къде? Къде си? Омага, сериозно, кога изчезна? Не, наистина, кога се скри тук? Капитан е мой. Да, всички почнаха да стрелят по мене. Естествено. Come on, we need it. Окей. Стигнах до тук, ама как ти? Добре, аре, капитане. Отдолу под земята ли? Сериозно ли отдолу под земята трябва да стигнем? За къде си? Не. Много нечестна игра, сериозно. Ти кой си? Ти си капитан. А ти кой си? Ти си някакъв. Просто това беше много груба игра, ей. Долу. Къде е капитана? Аре де! Ето! Какво става? Аре. Значи той когато излиза и аз... Аре де! Тъпа игра. Окей. Аре върви, какво ме гледаш? Сега аз ли трябва да върша всичко? Върша. Оре, умрете, бе, вашата... Копелета. Аз ви казвам сериозно, някой ден ще ви пречукам. Ако успея. Това въобще е възможно. Защото тук трябва да умре.
Какво искаш? Аз те прикривам ли, бе? Какво, бе? Искаш аз те прикривам ли, бе? Капитане! Капитане! Аз съм пред обстрел, ако ме удари още 1, 2, 3, 4, 5 пъти нещо, направо ще лепна от играта. Не че игра мултиплеер, ще лепна. Само знам къде отивам. На тук. Окей. Идвам. Само. Окей. Добре, айде следвам те, приятели. Грозен, абе, ей, ти на къде се запътил така, само да те попитам. Между другото, тази мисия беше много яка в началото, защото трябваше да се катерим по така планински раути с нашите раути. Окей. Where now? Видял ли трябва да ги изтрепем ли, бе? Но те са лесна работа, тия са жалки. Подобни на... Не, наистина, трябва да го... Окей. Бърте жалки. Кой сте? Добре, на къде, бе, брат? Къде трябва да ходим сега? Моля да кажи ми на къде. На тук, на 13. С кое? С F ли? О, yes! О, мага, сериозно. Това е много... Това е мега мощното и яко нещо, което правя в момента. Не ще се пребия в някое дърво, аз ви казвам. На къде трябва да ходя? На къде трябва да отида? Там и на там, окей. О, мага, сериозно ли е? Не, дървото, не в дървото! Не в дървото, бе. Как? Тук долу. Не в дърветата, бе, брат. Аз на къде трябва да карам? Тук е гадното, че... Всъщност не е гадно, това е хубаво. За мен, защото аз не мога да играя. Добре, не само да не може да. Не знам кой цел в момента, понеже много тъпо. Може да си го направим нашия. Не, това беше много мощно. Само трябва да завия и да дам газ. Аре, дай газ нагоре, дай нагоре. Нагоре, брат, нагоре. Та надолу, но... О, не, това е много жестоко, наистина. Не. Тази игра наистина. Някой се преби. Не знам кой беше. Май се преби, не знам, защото гледам в момента само тук. Пробвам се трябва да скоча. Окей, I did it. Сериозно сега трябва да уминам наново? Добре, не е цялото. Дай газ, бе, брат. Предполагам сега. Ето тук вече надолу. Ето така. Трябва да карам от тази страна. Не, ще карам по моя. Моя се преби. Не се е пребил. Ах ти нагло копле. Нагло. Може се караме тук. Просто е така. За ке, бе? Не! Това не беше честно. Добре, аз предполагам след като мине това нещо тук ще спра епизода. Стига да как го минах? Къде минах? Въобще. Защото някакво тъпо. Така ще карам тук. Не, ако се пребие са. Не, ето от тази страна ще скочим. Окей, I did it. Браво 6, мы вас видим. Давайте на борт, горючки мало. Так, мудурни, слетаем. Окей. Сериозно минах го, дами и господа, това беше. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за мен, за групата ни Eagle Race. Да, дано ви е харесал, харесайте клипа, коментирайте и лайчо.